Екосхемите и техните условия продължават да тревожат земеделските производители. Дори наскоро земеделският министър Явор Гечев призна, че те не са достатъчно апетитни за фермерите. В вебинар на AgriBG, част от кампанията ОСП работи за нас, много повече от политика, обсъдихме новите изисквания по трите най-коментирани стандарта за добро земеделско и екологично състояние, а именно ДЗЕС 6, 7 и 8. Фермерите не крият своите опасения относно спецификата на екосхемите и стандартите, свързани с тях. Според земеделците ще има проблеми с поникванията на покривните култури и това само по себе си ще допренесе за санкционирането на доста хора, които не са напълно виновни, че нещата на полето не са се случили. Другият голям проблем според фермерите е, че някои от изискванията просто не са приложими за България. Затова в нашия вебинар потърсихме отговорите на въпроса за ползите и необходимостта от засяването на покривни култури, като се обърнахме към специалистите Петя Иванова и Борис Коев. Загубата на, така да кажа, на почвената екосистема всъщност води до големи, икономически загуби, и то в посока на това, че те силно ограничават добивите. Поне в моята практика се е случвало до повече от 50%, нали, като тук говорим за съвкупност от фактори. ДЗ6 е, може би, това изискване на регулатора, което всъщност цели точно в чувствителните периоди на годината и в, особено на по-чувствителните терени, като наклоните, да се ограничи тази ерозия, като те дават няколко варианта за това нещо. Това са растителната покривка на повърхността, съответно есенно засятите с лято култури и съответно междинните или покривни култури. Вече зависи от стопанството, от неговата система и съответно разбирания това как точно може да се справи с това конкретно изискване. Това, което сега ние наблюдаваме, е, че тъй като това силно това ограничава есенната оран, голяма част от земеделските производители разчитат на нея за основна, като основна обработка срещу пролетни култури, нали, че има такава възможност с покривните култури да може това правило, това изискване, хем да се направи обработката през есента, хем да се направи и междинна култура, която да съответно да покрие това изискване по ДЗ6 при наклоните над 10% на техните площи. Друго, какво бих могъл да кажа по ДЗ6? Разбира се, тук е много важно какви покривни култури ще се използват, тяхната гъстота, съответно, за да може тази практика също да има ефект върху техните площи, не просто да бъде отметната от изискванията, тъй като моите наблюдения са, че през последните години в предходния програмен период практиката не беше. Информацията по отношение на практиката е възможностите, които могат да се възползват земеделските производители, прилагайки адекватно зелено торение и покривни култури. Така бяха пропуснати. Съответно, в момента идваме в една много рязка промяна, в която това не е пожелателно, е задължително, което създава и съответно допълнително стрес. Мярката, която е, т.е. изискването по ДЗ7, което е обвързан с сейдбообращението. Тук е също важно да споменем, че покривните култури също могат да се използват и за това. Т.е. ние можем от една страна да решим проблема с дълбоките есенни обработки, като същевременно колеги и земеделци, които съответно имат ниско разнообразие на култури в сейдбообращението си, да използват и покривните култури, за да могат съответно да покрият и това изискване. Вече по отношение на ДЗ8 нещата са малко по-сложни. Там може да бъде намалено изискването за непроизводствени площи, но не може да бъде премахнато чрез покривни култури. Там вече съответно има други елементи, които така могат да се помисли върху тях по отношение на буферни ивици или така наречени синори. Ако съответно дървета, групи от дървета и така нататък не успяват да
които са в площите на земеделското стопанство или около тях, не успяват да покрият процентите за съответната, за съответната регулация. Така че тук по отношение на регулациите, мисля, че така, има известна свобода, има доста ограничения. Може би най-големият проблем е, че има изключително много неяснота. Относно ЗЕС 7 и 8, България се възползва от дерогация, което означава, че фермерите имат глътка въздух от една година преди да започне прилагането на стандартите през 2024. В рамките на събитието откроихме кога са прозорците, в които е възможно да се сеят различни покривни култури, така че да доведат освен до позитиви за почвата и нейното здраве, но и за добавена стойност в стопанствата. Първата възможност е след засяването, след прибирането, естествено, на реколтата от есеници, на жътвата на пшеница, ечемик, например. А това е летния период, нали, разгара вече на лятото. И в, засявайки в този момент, фермера има възможност да хване малкото влага, която обикновено има в нали, озрялата готова за жътва пшеница. Тази влага много бързо след жътва изчезва. И затова това е един тънък момент. Примерно фермерите, които оставят високо стърнище, независимо с каква техника правят прибирането, могат да оставят високо стърнище, нали, могат да запазят малко тази влага, но съответно горещия въздух, лятото, слънцето, вятъра я взимат. И за да е ефективно засяването в този момент, то трябва да е много близо до жътвата. Т.е. или веднага след комбайна, или дори нали, водя разговори с фермер тук от Каварна, при който нали, тук по морето е доста така трудно с дъждовете. Той си е измислил практика да опита да адаптира засяване с дрон още в пшеницата, преди тя да е ужъната. За да може да хване тази влага малко по-раничко и вече когато мине да направи прибирането на реколтата от пшеницата, покривната култура вече ще бъде там, семената вече ще бъдат там и евентуално дори могат да са покълнали и да имат възможност да се развиват. Естествено, в този летен момент е необходимо да подберем и видовете, които ще бъдат максимално ефективни лятото. Нали, ако засеем ръж, тя е зимна култура и тя няма да се чувства добре юли месец да започва своята вегетация на полето, но, например, сурго-просос е една много добра житна основа и вече допълнени с подходящи широколистни също за този период. Естествено, пък те и като продължителност на вегетацията няма да изкарат до другата пролет. В някакъв момент, нали, при благоприятни условия или с валиране, или с измръзване, могат да бъдат, или друг механичен способ, могат да бъдат унищожени, могат да бъдат нали, терминирани, за да нали, бъде спряно тяхното развитие преди момента на цъфтеж и осеменяване. Така, следващия и най-популярен момент е късно лято, начало на есента, даже нали, говорим за август като период, така че да може да се хване евентуално есенните дъждове и покривните култури да бъдат измръзващи видове също, за да също да се улесни тяхното унищожаване. Виждаме обаче в практиката вече, нали, понеже нотилърите практикуват и нали, се опитват да внедряват усилено покривните култури, нали, като важни за тях това, че сега има екосхема, нали, те вече имат някакъв натрупан опит като практика. И вече виждаме, че този период много често остава сух в много региони на страната. И засявайки пък топлолюбиви, измръзващи растения, и ако няма дъжд до октомври, малко се губи ефекта. Така че водим разговори, например, в фермерите, асоциацията на нотилърите, вътре в общността, как биха могли да адаптират по-добре видовете или пък малко да сменят периода, за да могат все пак да хванат есенния период като много добър за засяване на покривни култури, но ако до много
късна есен няма добри дъждове, за да могат те да проникнат, пък видове, които ще се развият в по-хладното време. И така отиваме в следващия момент, нали, може да се засява около сеитбата на есенниците и тогава може би е по-разумно да се набляга на презимуващи видове, които пък ще се развиват по-скоро март и април. Естествено ще има тънкости с терминирането, но нали, основната цел е да имаме живи корени максимално дълго време. Следете темата и на kapforest.agri.bg.